Книгата «Перлата на Елирия» от Анна Кабанова разказва за дъщерята на зената принцеса и престолонаследника на Фемона, Тедион, който е отвлечен от членовете на тази организация още като невръсно дете. Нейният брат Холин организира мисия за издирването й. Джулиана Ера, дъщерята на някогашния двош на съпротивата и братовчетка на Тедион, се впуска в безумна и опасна авантюра, вмуркайки се в необятния космос, за да открие инфантата на Фемона. Тя изучава древната столица на античната мирийска цивилизация, попада в плен на загадъчния княз на Арилирия, влиза в спор с президента на цивилизованите и се среща с перлата на Елирия. Книгата Перлата на Елирия от Анна Кабанова разказва за класическия сблъсък между доброто и злото. Засяга темите за доверието, самоотрицанието, приятелството, любовта, семейството, но говори и за глобалните въпроси като културни бариери и несъвместимост, сблъсък на различни ценностни системи и житейски възгледи.